скоро стари стрим спря заради някаква тъпа реклама. Брат, идвай сега да пренасяш хилските. Ей, брат, хилотки единички. Аз ги фърлям. Аз ги хвърлих тия хилотки единички. Брат, е супер много единички, бе. Ими аз какво ти казвам? Как може честите да ни свършат хилотки? Аз приготвям още стак материали. Имам един стак голстон в мене. Един стак глистеринг. Кой продава Glowstone успешно? За това служих материали. А, аз имам пари, бе, аз имам пари в мене. За всичките Glowstone да купувам? Аз за 5K 600 купувам 400K Glowstone. И за 7K. Пере за 8400, пове 6K голоса. Брат, много съм тъп. Дадох много пари. 14 000 за Glowstone. И после без дисках, ги селнах. Аз дадох 7000. Брат, аз съм много тъп, бе. Брат, скелет за спаунер, зомби спаунер, 100 каса. Нахът. Иги, хилотки единички пак. Иги, хилотки единички. А брат, ще му намеря бъгнато на този автобрилар. Я дай ръчката надолу. Ма така май спре. Ето пак са прати един. Я, чакай се. Махай. И сега ще идват само ботълки, докато не махнем. Но кто? Махнах материалите. Сега, чакай да прегледам всичко. Я ги служи пак тия тъпи материали, служи ги. Я служи ти. Чакай, изчакай малко. Да иди малко добре ръка. Брат, служи кабал. Слагам го. Айде, ето го, тинки ефект. Ето, откъсна хил. Мурдър ефект. А, ето тук почват хилотките. Те тук са или лединички, или мурдъри. Ари бе, са половин час. Ей, станаха двойки. Мале, толкова ли беше трудно? MC,
MC Top Herbalism. Мале, а знаеш колко малко хербализъм? Аз съм MC Top Herbalism 8, не 8, ма няма 10. И 10 ма няма и 12, аре. И 12 ма няма 15, аре 16. 16 ма няма 17. Ай, 17 съм. Да. 221 хербализъм. Двойки ли идват? Да. Сега пак да сложим някакви тия материали, където ми бяха останали от предишните брилинг, от предишния брилинг. Е, сега аз съм инстоп, че работя 26. Аз съм 17. Ти убери голямата ферма, ще обера малката. Да дигаш повече. Сега ще му да. Може на стрима после да поиграем малко в FIFA. Какво ще кажеш? Може. Той ще стане традиция. На мен цъка. Не ти са цъка. Цъка ми си. Утре може да има стрим на евентите. Това не иска петък ли сме? Да. Но за утре съм това евент. Мега евенти. Да надима дроп парти. Да, защото от някакъв ден викаме няма дроп парти. Какво? От някакъв ден викаме няма дроп парти. Вчера имаш. Вчера викаш, че нямаше дроп парти. Имаше, просто мишката ми беше бъгана. А, да, вчера не имаше. Оня ден, оня ден, ма нямаше. Да, оня ден нямаше, а затова нали викам. Ще ставам и... Станам, защото нещо дроп парти, нещо какво правя. Дроп парти ми е любим евент. А, за Феникса най-мразния. На мен Снейки в джумп са ми любим. Какво? На мен Снейки в джумп са ми любимите. А дроп парти кейф ли? Не. О май гад. Аз съм пробвал на джампа. Някой път съм. Да. Защото не съм добър и знам кой ще направя. И другите съм от 24. Те справят светове за джампа, не знам. Това не е получено. Еник сега ще ставам про тройката тук. Ставаш? И топ, а, има ендър чест, е хубаво. Хвърлям страната, гастиер, паржоли и бийкани. Да си остава, да си остава сета. Золотина за спам често е те. Трябва да ходиш по вратам там да чакаш. И като си писа 3. Ме някакъв пич ма гони.
A njega je tko se want ima nevi? Se want, ne znam. Je tko, oni. Je li gdje si ih promestio? A gdje znesu? Za ko? Na kada? Bilo na fermite? Često vete smo se. Ako se... Uff, nisam hungry, sad žem malo 5-6 sekunda. Šta počest? Home base. A home new base je na mene. Shop, če da kupim ako u ovu stombe. Ušći. Se landovite majce ni etuka. Etuka, etuki. Pazim. Zima je 3 za 15 i usaj tva je. Pazim je 1 za 15 i uopće 2 po 5. Zima je 3 za 15 i tva je. Što ja zim? 35 i usaj. Čekaj, ne vidim šop koliko glowstone mogu kupiti s mojti pare. Če ti s njega boća celu andove? Fenikse, ja ovaj drown i 300 pari mi ih pejni. Je ovaj drown. Ne mogu otvorio sam šopa. Merci. Idem, home. Farm. Idem se na 9 stake glowstone. Da. Koliko materijala ima? Ovdje po 18. Да. Да. Ще останам против все 4. И това е само от фермите. От двете ще го отвърнем. Да, бе. Ма за какво ги взе? Оф, чакай. Аз съм ги взел, викам. А, имам 80 хиляди. Виж сега каква... Това... Това сума ще депозитна. О! Яви. Негото е по-яко е. Ма аз си депозитах всичките 800-тинки. В факшена. Феликс е твоя любимец, написа се в чата. Что с вами, я вот без мили, а чекай, стоп, почему же за маленький и пауза.
Da, hora, vrnak se. Ej, piću, ja smislim da skačem na pipi. Jel vršla? I Fenix se ne iska da dojde. A šta gdje da kapam malo postama? Treba mi 30 level. Da si enčam na jedin meč. А, Феникси не ми да да уидравам пари, бе. Не ми дава. Какво? Мани да пишеш. Да. Ма да мим се такова кариерата, бе, мастер. Сега трябва да правя нова кариера. Хубаво, че аз не мога издрал на пари. Фа мъна и уитаха драл. Уитаха драл. You lack permission to control your faction money. Нямаш пермишън да вземаш пари. Ти си го забранил? Не съм го забранил. Ти не да вчера рефна от Вишън и не съм та промоут. За какво бе, не ясно. След мен съм промоут. Сад? За какво се ти пари? Да си купя левел да енчантна. Е да брат, сега цирам отбор за мина. Дет съм ги купувал играчите. Все едно пак не мога да си ги купиш. Ой. Брат, ще изтрепи път. Сега си това много майко. Ще взимам една регенка, една фаерка, хелтки. Всяко пълно злато ни брати ми учи. Веди колко ми бях предложил? Не пълна. Колко да ни предложил? Не знам бе. 75 мера. Явно хора няма да съм пътри. Че нямам хубав меч. Явно хора ще съм про две. Ще летим да капвам. Взимаме ендер перли и някаква храна. Кой е някакъв меч? Шарпана. Да продам ли рано 400 мера? Както решиш, бе. Че чуджим да капвам. Брат, има някакъв на аутпоста фейл МС.
To spuse Tim. Сега ти знае че ма сгърче, ама както и да. Бах ти честното, брат, бе в едно и той е пиче с фишинг рот. Айде, един я го дропнах. Сори, фейлка, сори, фейлка. И фейла дропна. Майко, ти двамата ги дропнах, бе. Майко, шарп, тройка. Не ме, какви са, какъв им... Ибрахим учу много е, много е в бране. Брада. Аз капам от поста. Сори, мотари. Брат, бе, по ноги дропнах. Брат, аз ето ви да ще им обърва. Не ти е пичуван. А жокто дойде. Да. Бил той слаб. Много. Те трябва да репотваш и много слаб. И аз те си виках. Ай, шокито ма дропна. Моя другия път. Къде си ай, шоки? Слушай, има ли фифа на твоя стрим? Да. Утре ли? Не бе, сега да стримаш. Да. И Давид Дехиал помага в отборни. Тук на стрима килчета. Къде е шок килът? Ще усетите? По две. Dark Angel. Брат, тук идват само инвизки. Шокито май се насрах. Аз я трябва от 73% да го свалям. Брат, някой продаде и стан бил за 15 кара. Полагал да е някъде са би. Брат, ай шоки, как да ми дойди. Ну, ну, целый 10%. 10%. 20. Всяко ми раздай спитки за 8 минутки. Перфект. Десе. Шесе. Сега съм моля някой да ни дойде. 90, 100, 100,
I bam, spitka za 8 minutki. Još 40 šokito. Или пак нещо ги чакам пред спауна. Айде. Чакаш там някой, как на стрима, кой да... Кво? Кажи още кой да купя на стрима. Там е някой. Кой да купиш? Колко пари имаш? Същия. Купил съм Дахия, купил съм Иврата и тот Гарадел. И... Колко пари имаш на разположение? Чакам. Съм сменил формацията. За играч. Оп, шоки. Шоки. Гарадел. Скучи ме, Айка. Аре, мойка. Мойка, айде да се дропна. Поти... Ей, то па нямам 2К. Аре, бе. Аре, кот, по-бързо ми дай 2К. Ал, позде. По-бързо ми дай 2К. Бързо. Той е някой коен... Някой коен, бе. Какво па? Коен, бе. Някой беше почти коен на аутпоста. Коен, но. Давай, одна от поста. Капо, не? Как ти да? Ту са от пост, кога ще ми даде 2К, бе? Ще купя Димитър Пайет. А, кога дава по 2К? На колко време? Или на 10 минути. Защото ми трябва фаерка и всяко шокито ми скочи. Димитър Пайет. Ари бе, къде са бе? Къде си тия? Ajde, 2K. No, dodi mi farka, ovo. Ajde, šoki. Če pa nima je takavo, ovo. Imam jedna stranetka za 4 minuti. Ajde, šoki, ti mi skuči. Ай, шоки, ти умира. Умира. Ще пукне. Мале, аз умрях. И как му би така, бе? Пичови на стрима, сега в момента продължаваме с FIFA. Умръзни в Майнкрафт. То, шоки, ти хоть му е дропнал така, бе.
Аз не знам Ultimate Team. Иде хора. Влизаме на Ultimate Team. За малко да махнем тези слушалки. Качвам ли си? Гоно. Какво викаш? Купих си коен буст. Почваме сингл плеер сезон. Да фармим коинс. Ние ще почнем сингл плеер сезон на Semi Pro. Пичове, който може да ми предложи добри играчи за отбора, да пишем. Вижте ми отбора. В момента сега ще събирам пари. Но, не, изчакайте хора. Сега, да видим само кой колко контракта има. Не бе, кой колко контракта има. Колко контракта имате бе? Пичове, махаме всеки плеер от склада. За да погледнем кой колко контракта има. И да не си хабим тия голден плеерите, защото е сингл плеер сезон. Може само един да сложим, който има повече контракти. Така, на вратата ще ни е, кой има повече контракти, чекай. Ти можеш 7, значи ти. Следващия. Райтбек. Ти имаш много почко контракти. Следващия. Централен бек. Ти имаш много контракти. И ти имаш много контракти. Лав бек. Ти имаш много контракти. Райт ми. Този пич. Централ мид. Този и този като 17 мача. Ляво крило нямаме, ще сложим някакъв по избор. Някакъв много контракти. Не, ще сложим Кавани, защото има 90 контракта. И нападателе. Не, позишам. А, нападателите са ми тук. Ето го, той нападател 28 контракта. И... Кой си лъжа в добавен? Като това може да служим на този защитник, където няма контракти.
I možemo tako služiti sve pić. I da počnemo sa smača. Čekajte, vama da služim. Santi. I... Ne čekaj, nema Santi što ga smenio. Sos... I to pić. Aktiv. Класик кит, ще игра цялой кит. И се надявам отборът да ми е добре. Trying to jostle the opponent off his stride. And in goes the cross, and he headed it goalward. Oh, he's failed to hit the target. We can see it another time, Alan, this vital match-leading goal. Well, he'd have enjoyed this. Tuko zomba je. Da, brat, mi ćemo biti na single player season, če je da lepno. Брат, тук на една купа съм за семифинал. Тук съм срещу някакви. И бонуса ми е 500 коинс, ако ги бия. За ако бия цялата купа, аз съм на полуфинал. Кавани! Кавани! Аз сега срещу вас Монак. Кавани! Edison Cavani. Really shone through in the 2010 World Cup when, of course, Uruguay had such a wonderful competition. Yeah. Check your Cavani. Opa. Сега тук шанс!
Ari, Ari cavanca, trni. Bravo. Cavani, prendi una Cavani, istro una Cavani. Out. Udar na Ronaldo e gol. Deve ser chesta, né? Trinu nuas dela. Ronaldo, cara, que está assim. Sim. E in questo modo date... Hop! Hop l'anche! Hop l'anche! Как mo se d'arriaca male... E più! E c'è ca... più! Ma è molto sa casa! E как mi... Bukirla se... Ох ты ч... Давид да хер... Подал не за Белосу. То, что подал за Ронаду, не твой брат. Добра, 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 добра атака. Добра атака. Горна града. Глава е гол. 1-0. Удар на Ибрахимович! Гол! Гол! Майко! Татко! А тебе каритет, два гола на Ибрата и два гола на Роналду. Май. Ми маймунчо, то матч не се ле разписал. И сега се разпише, но ще подам, ще мина цяла бълстя. Добре! Yes! Ай, зима. Ти, сега къде има имам? Вяра Белла... Мароси. Е, го маймунчо. Е, го маймунчо. Е, маймунчо. Извън. Ето го Ди Мария тук. Кавани ще си кара автогол за малко. Подаване за маймунчо! Какъв шанс за маймунчо тук? Но не беше добро. Оле, това го видях вътре в мрежата. Ето го, Роналдо. Ай, подай му на маймунчо. Ай, дай му. Ей, маймунчо. Той има 94 пейзи. Е, само я взял на то. Откази му я. Дай му на Роналдо. Ти дърни мрега зад на то поле! Майко, отус как се чета. Тук голям шанс за Мастър ФС. Да. Там казва, че ме е тима. Дай му на... Давай, давай, давай! Пусни му я на Кавани, виж как е тръгнал. Едисон, сам срещу вратаря, Едисон Кавани! Пропуска. Виж го, виж го сега, взимаш от мая. Виж го сега какъв е хубавец, сега трябва да вземеш. И ми вкараха гол. Честно? Да. Ма ти сега ще кой краеш? Срещу някакъв гал. Чакай! Дама на маймун. Маймун, че има един удар, но пропуск. Ето! Шанса! Това не беше да спокажим. Майко!
Какво няма да е плюс, покажи му. Не, много лесно. Да, е сега на него шум да е пълна, бе. Ей, гледай. Едисон, Едисон на физическа късъчна поле, Едисон Кавани и стрел, ван, ван на един. Едисон Кавани. Не сме 4 на 0. Чеч, как бях на 0. Майко, как ми я набил, да вид да хейт, кой. Кавани! Дава на този пич, който прави крачета, който се обръща брилянтно и я пуска. Този може да е бърз. Пуска я. Макормак. И край на матча 4 на 0. 2 гола на Роналдо, 2 гола на Ивер. Просто... Макормак. И това е краят на първата част от мача. Хлебото време. Алкмастер FC срещу ФЦ Тъгавен. 2 на 1. Видим и мач фактите. 8 на 5 удара. 2 от 2, 2 точни. 43% водени за нас, 57% за него. Такълс за мен е най, и как имам 2 гола не знам. За него 6. Фаул за мен 1. Червен картон за мен 1. 0 за него, 0 за мен. Жълт картон за мен. 0 за него. Червен картон 0-0. И картон е 0 в мача и засади за сега. И така да преминем към второто полувреме. От което този Кабалери излиза и на него място излиза с Йоме. Добре, така може да е по-добре. Кавани. Центриране. Който не намери човек. Cheeky tried the back heel. Quite come off. Добре, той с Алисия води по тъч линията. Но тук те избитват наказателното поле. Така, шанс за... Saw that pass coming in midfield, made the intervention, and now maybe he can push the team
going forward with his work on the ball. Nice bit of footwork in the attack. Now the shot! He just reached it, the goalkeeper. Bravo, para o esposinho. And he's up for the header. That's not a good corner at all. Well, it's a chance, isn't it, to put the team under pressure, but they've just wasted that chance completely. Turnover of possession here. Go. Ivana, I see a substitute coming on for the away team here. Dobro, zlema, slušio mačem. Много дълги мачове. Браво. Edinson Cavani. Какъв шанс за Кавани? I thought he was on, you know, but looking at the replay, what a good decision from the linesman that was. Yannis Taper. Cross coming in now. And in comes the header. Terrific stop. Хора, тук имаха доста голям шанс. Със Йомен. Давай, знам, че можеш. Бутни се само малко. Бутни се. Сесиона. Не виждам наказателното поле. Построено сесиона е в ръцете на вратаря и лоши спомени на Уолкер. Тук настъпи. Давай, настъпи го. Настъпи го, давай. Така. Обаче, пичът много добре игра. Смисъл, той е много високи играчи. И корнерите са положението. Аре, Кавани. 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 Кавани с последна сила. Пускай я на пича. Пич асистира! Добре, корнер. Шанс отново тук за нашия отбор. Keep an eye on the time here. We still could have a decisive moment. A short time that remains. He might be through. Браво. Кавани, пускай я на засилване. Засилване, давай. Последна си, бутни. Бутни. Центрия. Well, we've had some chances, Alan, but it's a while since we've had a goal. They've still got the lead. Yeah, and they're knocking the ball about with a fair bit of confidence. Gonna try it! Well, it was a big opportunity, yes, and it's turned out to be a very big miss. Well, he just swung the boots at it, and in the end, it flew high by an absolute mile. So, Salim! Goalkeeper. Sir, push him over. I think after that, the teammates were looking on, just expecting him to put it away. Спаси е много яко апорт. Бъде, няма жанс да ви стигне до вратата. Сесион, сесион. Тук шанс за нашия нападател.
They tried to hit it first time from a good pass, but the shot wasn't good. No, I think it was the right decision to take it on first time, but they had to get the connection right. Вернуть эту бану врага. Сейчас он избит октаген. Добре, тук това е шанса за последна атака. Добре. Стопни коинс от този матч. Имаме и голд гифт. Пак сега само да едитнем. Значи този пич. Стои там. Този пич излиза. Със сигурен колко контракт имаш. Имаш 11, значи влизаш. Този пич колко имаш. Имаш 3, нещо не влизаш. Така. И ето това е последният матч, хора, от купата. Последен матч. Стоите, ой, екип ще играят. Да видим дали. Line up for the home side. So final. Yeah, I think it looks that way, Martin. Yes, it's the conventional shape. It's the one that the manager prefers. Good forward play from them. Cavani! And a goal! Cavani! Goal from Cavani. And that has just lasered into the corner. Така, добре. Първа минута е гол на Едисон Кавани. Втора минута го учита. Ай, това малко чука дам кой чаш. 1-0. For his own back with an early booking. Bravo, Sam. Брат играе за финала. Останало. Какво? Да. Какво? В момента на пауза е... Не. Аз играя матча, как да ви паузирам? Ти учи ги бога 0-0. Караг във втората минута. Десета. Ай, вече е 12-та. Кавани. Отново е изведен Кавани. Мистро на Кавани. 2-0. Едисон Кавани. Вече само 2 гола в матча.
Мисля, ще получи един гол в пакета, за това играя. Изведи го. Браво. Пиша, даже аж си ги остава да играят. Аз лично те направя в момента. Караха ми един гол. И затова продължавам. Искам на един гол да ми вкарат. Да вкарам с Кавани трети. И да му направя хетрик. Оп. Хопаланг. Хопаланг. Брат, има още толкова минути от този матч, но вече не ми заиграй. Искам да взимам пакета. Мале. Оле, до 90-та колко време има. Обръщай се, браво. Але, але, как ми взеха топката. Давай, пусни. Много силна, бе. Питах я, кой номер, бе? Първи. Защото тук ми, тук не ми дал да го направя първо. 28. Добре, тук пак шапни за неговия отбор. Може аз те пропилям. Сил 12. Да. Е, не, вратаря ми 12. Бело 11. И бъде му 40, нали? Да. Роналдо 8. Роналдо 8. Модрич 17. То е. Крос е 19. Аз крос го нямам. Кво? Аз крос го нямам. Купи си го. Аз продал храна. Йок пара, нали? Коя екипа е така на гал? Бели, сини и оранжеви. Бяло. И това е също Олимпик Лайан играе. Е, ти са добри. Олимпик Лайан. Олимпик Лайан, да. Добре са. Моля деца, пълни Бешикташ ще скъсат. Кой? Бешикташ. Ще скъсат. Аз съм ти без блазик, бе, ще та порядка главен циганин джанка. Занимавай хората едно след малко.
Michael. Kısım. Skoro svršil to mač štyrem streama. Първото полувреме свърши 2 на 1 за отборът на Парнижани. Тук на Бил. Почти да. Тук, Бил ще центрира. Няма да се трябва да почне. Ще му дам на Димаря. Димаря в наказателно поле. Подава най към Кавани и Кавани изтърва топката. Но топло е, брат. И това е 2 на 2. Отборът на ПАП изравнява. Сега трябва да правим магията. Гол. Гол на Кристиано Роналдо в 43-та минута. Точно прави първото време. Ти поне имаш Роналдо. Аз като всякакви болуци. Няма. Тук е Кристиан, нямаш как да попитам златен пас към Кристиан. А, брат, трябва сега ми стискаш паси. Стискам. Защото взимам голден пакет. Ма, има 4 айтема в него. Мисъл, пак съм много. За някакъв... Ай, бол на злата ни, брат, си мърч. Ари, Кавани, в наказателното поле. Преминава Едисон. Истрам на Едисон, това е хетрик за Едисон Кава. А не! Някакъв друг пише има засече гола, брат. Чакай как. Брат, той скочи в гърба, май го засече. Не, през краката му мина. Но 55-та минута мастър. Мастър FC вкарва още един гол. Как е да тук на злата ни брати на нищо? Да, но съм на Роналдо и ти покажа как. Добре, защитник ми се е контузирал.
Но аз нямам резервни защитници, имам само нападатели. Оп. Сега тази игра ще е доста трудна. 60-та минута. По време и 2 на 0 за мя. Едисон Кавани и стрел! Това е хетрик за Едисон Кавани и 4 на 2 е резултата. Едисон Самсунг. Едисон Самсунг Кавани. Пак микрофон. Едисон Самсунг Кавани отбелязва третият си гол. Едка молят са без картон съдя. О, не! Майко, какъв фал тук! Майко, кой да уби? Е, разбираш, че е много. Майко... Едисон! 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 Айди! Ай! Айди, бе! Ей, майко! 65-та минута! 65-та минута, хора, доста е напрегнат мача. Още 20 минути има до края на този прекрасен футбол. Защити ги с контузия със Йоме. Извеждаш пас за Едисон Кавани, който въобще няма никаква сила. Останала. Трябва му фитнес. Ай, дай му на Роналдо. Добре. 70-та минута. Има още 20 минути този прекрасен футбол. Добре, добре, добре. Тръгнах. Тръгнах към вратата. Тръгнах към вратата. Тръгвам. Извеждам я. Не можах. 73-та минута, тук опасност, дами господа. Опасност, много голяма опасност. Опасност, изстрел. Добре. Майко, 58-та минута. 75-та минута. Какъв шанс за нашия отбор. Кавани! 5 на 2. Едисон Самсунг Кавани се разписва за пореден четвърти път. С глава. Тук доказваме, че Едисон Кавани може да играе футбол. Ау! Какъв фудър! Лаказете. Лаказете за... за Лусфабиана. Добре, добро центриране! Добра атака, която хич не беше за подценяване. Мисъл, много добра атака прави. Това пич. Ох, майко! Пусти му я. Тук има фал. Как се скача тук на фал? К. К? Да. Десет минути този прекрасен футбол, няма как да ми вкара този пич 3 гола за 10 минути. Няма как да стане това. За сега. Ай, ще му я дам много надо. Ай, ще му я дали. Е, то злата, брат. Тук шанс за другия блок. Не! И къде ти този? Уис! Майко! Добре, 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 добре. Това е край на матча май. Да, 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 да. След
този гол ли ще... аут ли ще... ще е края на мача. Топката е избита нагоре. Това е край на мача май. Не! Още не е край! Край на мача! И край на купата. Взехме купата, дами и господа, с... Печелим един winner gift pack, gold gift pack. Някакви пари от мача. Колко пари? О, 1179! Добре, това е добре. Това е наистина добре. Вече има 1800 пари. Имаме и един пак, хора. Това ще е за края на стрима. Само да отворим този gold gift pack. Какво мислиш има в него? Отваряме го. Дейвид Алба. И това е... Сертик. Ми всичко запазваме. Само да си променим този стадион на той, защото повече ма кефи. Вой! Ей! Пропуск на Ангел. Синци, втората минута. Ние водим това. Найк. Продаваме я. Майк. Да видим какво може да купим за 1800 пари. А той ми е вкарал в 86-та минута. Да, така гледаме. О, хуа. О, Фернандо. Майк, по 2 на 1 заряд. Майко, ти знаеш колко играчи има хубави на трансфера, но нямам парите. Има сини. Санти има. Иско. Добре, пичове. Това ще бъде за този стрим, надявам се ви харесало. Аз бях мастерът, тук не беше Феникса. И ако искате още стримове, не забравяйте да дадете един лайк. Да. Виждане в следващия стрим. Чао.